казали, как се казвате вие? Иван Михайлов Христов се казва. Така. Довеждали сте едно детенце при мене. Да. Преди колко време е било? Преди една година. Преди една година. Да. Било е зле с бъбрици и черен дроб. Да. Дал съм ви билки. Дал ти, да. Почнало да ги пие детето? Детето почна да ги пие. Наши лекари тук, белосадиските, спряха билките, защото детето почувствахме, че беше по-добре. Ако продължава така да му давате билките, явно кажа, че повече при нас има да минават. Умира, става, нас не ни интересува. Ние сме пали ангажимента на това, те да го лековаме, ние ще го лековаме. Други доктори казва, не мога да лековат. Добре, при положение, че детето става по-добре. Да, верно, билките детето много по-добре тръгна. Обаче ти нашите лекари спре билките. А колко ви струваше лечението в болницата? Много пари, доктор, много пари. Приблизително, някъде. Три коня. 5-6 хиляди лева съм дал. 5-6 хиляди? Да, нови пари. А билките колко ви струва? 20 лева. 20 лева? И къде беше по-голям резултата? При билките или при... При билките, явно, че при билките бе. Да, благодаря.